Здравейте! Днес ще блидваме задната спирачка, която е Shimano Saint, тъй като е глътнала малко въздух и е по принцип хубаво да си блидаме спирачките от време на време, като можем. Така че в днескашния клип ще ви покажем как да направите full bleed на Shimano спирачка, в този случай Saint. И така, сега вземем си нужните инструменти и се връщаме. Така, за да обеззащите една Shimano спирачка, ще ви е нужен някакъв кит, като този е доста бюджетен кит, обаче върши перфектна работа. И малко минерално масло. Той ден днеска беше до един байкшоп да му налеят малко масло. Така че сега ще започваме. Така, вземем камерата от статива и сега ще ви покажем как се започва самата процедура. Трябва да ви необходимите ключове са 4, 5 и 2,5. Така, значи с какво започваме? Започваме с свалянето на задната капла. Ще излеза си. Слагаме тук оста. Този тералор е заключен. Ще сваляме да си го отключите. Слагаме каплата. Да. И слагаме ето това, което върши работата на диск, за да държи накладките. Да, ето с штрака отгоре на това. Да, ето штракна са и сега просто си стои. Стои червенкото вътре. Да. След което трябва да изправим самото лошче. Да, стои си. Взимаме четворката, за да изправим локчето. Трябва да не стои под наклон. Ето, изправяме го, няма нужда да стягаме много, колко да стои. Добре. След което развъртаме тапичката, която е отгоре, 2,5 и ще сложим това резервуарче. Да, сега само да подготвим тук нещата, които са ни нужни. Ще ни е нужно това, ще ни е нужен ето този маркуч. Сега се прави. Ще ни е нужен ето този ключ, за да отвъртаме отзад. Значи първо да покажа, това си идва с комплекта, като принцип се слага на каплата, но ние ще го сложим... Там за това. Тука? Не, аз мислех, тук някакъв се може да стои. Да, ето става. В него ще излиза мръсното масло. Или не, чай. Да, и тук става. Да. Да, ето, сложихме го. Сега развъртаме тапичката, която е отгоре. Малко е стегната. Да, затегната е. Сега като я развъртаме, ще остава това. Трябва да внимаваме за едно опръстенче, което трябва да е на болта. Да, на болта. Да, така че оставяме болта на страна. Да, като може да видите отгоре. Ще го оставим ето тук върху едно бяло парцалче. Да, и ще ви трябва нещо, което да почиства, в моят случай изопропилов спирт, нещо, което най-добра работа върши. В което завъртаме резервуарчето отгоре. Той има резба. Да. И тя превърта така, че до тук. Да, добре. Махаме това. И сипваме масло. Тук използваме минерално масло за Shimano спирачки. Тук пълним го хубаво да има. И след което да си взимаме самата... Наистина честно забравих името. Забравих му името на това. Тръбичка. Маркуча. Да, маркуч. Слагаме го тук, за да минава през него маслото. И другия му край слагаме в това бидонче. Ние все пак живеем в Orange County, така че чуваме такива работи. И служи го, ако искаш. Да. Перфектно. Ама ще стои? Да, супер е. След което
какво правим? Значи, отива оттам да помпиш, аз ще развъртам. Добре, значи оставям камерата и отивам. Така. Чакай сега. Значи, каква е процедурата се обяснявай? Да отвърта отзад. Да. Значи, къде тук би трябвало да се отвърти? Ето отвърта. Да, отвъртам. С което Почвай да помпиш. почвам да помпя. Ето, Да, излиза, може да видите какъв катран излиза. излиза супер черно масло. Ето продължавам да помпя, за да почне да... Просто да изкараме старото масло и да вкараме отгоре през тази жълтата тубичка, не тубичка, ами резервуарче. Това да не падне червеното на накладките. Или стои? Не бе, стои си. Добре. Просто малко по-така се усеща, защото не влиза точно догоре. Така, течността, която излиза, може да покажеш, ако искаш течността какъв цвят е. Как? Виж горе да не свърши. Има. Да, сванах как. Ето, може Виждате, да видите. ужасен цвят, това значи... Да, другото масло какъв цвят е, което след червенко. малко ще почне да излиза. Да. Просто Да, е точно. Да. това показва, че... Така че сега отгоре излиза да свършва, така че сипваме още малко масълце отгоре. Да, и пак ще помпи банката. Докато не почне да излиза пол масло. Дай. Ето, продължаваме. А със самото обеззащитаване на спирачките започват да работят по-добре и когато ги натискате многократно бързо, да не се помпят, ами винаги се усещате еднакво. Това не е реално. Ма нищо, спря да излиза, бе. Излиза ли това? Влиза, бе, да. Ето това колко масло има, бе. Има си. Цвета почне да се променя малко. И така продължава да е черен. Няма нищо сега. Имаме масло. Ела да попомпиш ти, ако искаш. Хубаво. Ето аз да покажа отзад. Ето както виждате, цвета е горе-долу лилав. Ето долу може да видите. Като това е почти целият процес. Просто в момента аз не знам дали продължава да излиза. Да, аз не знам. Да, его бе, сега вече излиза. Нещо не знам, защото се е било стегнало. Май почна да се избистря лека по лека. Лека по лека, да. Ама още иска, бе, майка. Има, бе, има, бе. С това си има ли? Да. Добре. Масло има ли там? Малко, ама сега ще сипа. Или хора, леко почна да се променя цвета, ама... Не, тя е била в много лошо състояние тази спирачка. Въпросът е никога да не свърши маслото отгоре, това е най-важното. Да. Ето, доливаме отново малко масълце. И продължаваме с помпенето. Ай, сега скоро ще се оправи. Да, ето, почна вече доста по-пистър цвят да излиза. Да. Чакай сега. Правим процедурата. Добре, чай сега малко. Горе има ли масло? Има, да. Добре, сега затягаме. Дай, помпи горе. Излизат ли? Не да как усеща. Нямаме хорина, ли смисъл? Чеве как е цвета. Ами, още малко може, ама... Чай само да покажа. Ето може да видите цвета в тръбичка такъв е, а пък долу... Така че да, има разлика. Може да сипим горе, ако искаш още малко маслото и не става после може да
като не стане плътно. Да бе, да ти кажа, сега е добър цвета. Да, цветът е добър, обаче някакви мехурчета, зад много микроскопични. Трябва малко бързи. Чай сега. Помпи сега горе. Добре. Май това. Ние ще правим това, дето отвъртиш помпа, завърташ. Или не? Кое? Не. Добре, сега. А сега това... Сега това дигаш го и когато го дигаш нагоре. Ето, сега когато приключите вече с блида, дърпате го. Да. И то ще изтече в резервоар. Това е за хвърляне, обаче не знам къде. До минералното масло е било разградено, така че можем ей тук да го изсипем. Ох, катранче. И това може просто си ни клещи. Аз съм взел такива клещи, които са режи с тях, обаче всякакви клещи стават просто да го фанем. Не, аз мисля, че на ръка мога. Да, хубаво е штракнало вече. Така че... Сега отгоре взимаме онова дълго нещо. Да, взимаме. И го слагаме вътре, за да може когато развъртим да не изтече. Тя ще взема бутилката. И дърпаме, за да изтече маслото. То ще се изтече и първо да сложим тапата отгоре. Да. Значи вече завъртаме си. И би трябвало това да е успешен блид, който мина доста лесно, бих казал. Нашия съвет в това видео е просто да се опитате да си правите нещата по колелото сами. Нали, това, което е лесно, сега ако е нещо трудно, не. Да, примерно лесните неща. Не ви препоръчваме да се ревизирате Вилки, например. неща сами, защото може да стане тегаво. И така, това беше нашето показано как да блидните спирачка на Shimano. Където вече слага капълата. Благодарим ви за гледането, надяваме се да сте научили нещо полезно. Ако при първия харесал, бихме оценили лайк и сабскрайб. И така, до скоро!